Правя важно включване относно метеорологичните условия в Западна Европа. Както много от вас са забелязали вече, положението е изключително тежко. В Холандия поледици и сняг, в Белгия поледици и сняг, във Франция поледици и сняг, в Испания поледици и сняг, в Германия. И знаете ли, кое е нещо, което ми прави впечатление измежду всички тия случаи? Спря да се чисти адекватно. Толкова много пътни инциденти има в момента. Има камиони блокирани навсякъде. В момента се намирам на Сент Лежер, тук на авиата на единицата във Франция, посока Париж. Снощи я изпряха в 10 часа. И тази сутрин в 10:20 пуснаха част от камионите. Аз стигнах тук до бензиностанцията и спрях, защото трябва да правя пауза. Но магистралата посока Париж и оттам надолу за Тур спират камионите заради поледицата. И се питам, колко по-лесно би било просто да се поддържат пътища. Просто да се опесечава, да се хвърля сол и трафика си върви. Защото в момента всичките тия товари, които са спрени, всичките тия камиони, просто не ми се мисли това колко камиони са. И по какъв начин това нещо ще се отрази на бизнеса. Да не говоря пък за човешкия фактор и хората, които са вътре в тия камиони. В крайна сметка това са хора, не са добитък. Пия си катаницата тук. Не знам, до вечера правя пауза, но ме притеснява, че пак ще стане същото нещо, тъй като забравям, че освен през деня и вечер ги спират. Така че пазете се, запасайте се с храна, вода и с повече търпение. Каквото и да правим, нищо не зависи от нас. Бъдете живи и здрави и се пазете, тъй като има страшно много инциденти.